Започва обедният осведомителен бюлетин на Българското национално радио. Пред микрофона е Явор Стаматов. Добър ден, уважаеми слушатели. В началото по-важното в бюлетина на кратко. Премиерът Николай Денков поиска експертна работа по проекто бюджета, с която да се преодолее популизмът. Синдикатите в МВР настояват за 10% увеличение на заплатите в сектора и обявиха протестна готовност. Има загинал и пострадали при две тежки катастрофи на магистрала Тракия и на пътя Приморско-Китен. Русия обяви, че е предотвратила атентат срещу ръководителя на така наречената Република Крим. Останете с нас! Представителите на държавата, бизнесът и синдикатите започнаха обсъждането на параметрите на предлагания проект за бюджет за тази година и план сметките на Националната здравноосигурителна каса и на Държавното обществено осигуряване. Заложеният дефицит е 3%, ръст на икономиката от 1,8%, очакваната годишна инфлация е 8,7%. На заседанието на Националния съвет за тристранно сътрудничество присъства и премиерът Николай Денков. Той отправи призив за експертна работа, която да преодолее популизма. Всички си даваме ясна сметка, че един бюджет има ограничени възможности както по отношение на приходите и така на разходите. Не на последно място, през последните дни почнаха да се появяват изказвания, включително и от политици на високо ниво, които просто не отговарят на истината. Да не използвам по-силна дума. Това молбата е всички заедно да търсим експертните данни, експертните решения и правилните дългосрочни политики, защото това е единствения начин да се преборим с популизма, който, разбира се, ще бъде в изобилие. В момента социалните партньори обсъждат параметрите на бюджета на Националната здравноосигурителна каса, в който са заложени както по-високи приходи, така и по-високи разходи. Общо 910 милиона лева повече се залагат в тази план сметка спрямо миналогодишната. Финансовият министър Асен Василев обаче даде заявка, че предложенията ще търпят и промени в позитивна посока, като коментира. Бюджета няма революции, но има еволюция, която започна с миналия бюджет, продължава се в този 2024-та. При нас беше получено искане, което не е отразено в бюджета, да се покрият 100% всички инвитро процедури в страната. Стойността на годишна база е 5 милиона. Най-вероятно ще предвидим в държавния бюджет, но смятам, че това е една смислена политика, която може да бъде заложена. Служителите в МВР настояват за поне 10% увеличение на заплатите в новия бюджет. Синдикалната федерация в Министерството започва тази седмица предупредителни протести. Заради катастрофа е затруднено движението по магистрала Тракия в района на 66-я километър в платното за Бургас. Сблъскали са се тир и три леки автомобила, четирима души са пострадали, каза говорителят на пазарджишката полиция Мирослав Стоянов. 18-годишен шофьор загина на място при тежка катастрофа по пътя Приморско-Китен. Инцидентът е станал тази сутрин вследствие на рисково изпреварване на мокра настилка. Лек автомобил се е блъснал челно в насрещно движеща се кола. Още петима души, сред които и дете, са сред пострадалите. Слушате обедния осведомителен бюлетин на Българското национално радио. В резиденция Бояна се провежда среща между министър-председатели и ръководителите на службите на военните аташета, които са на подчинение на служба военно разузнаване. В обсъжданията ще участват министърът на отбраната Тодор Тагарев и началникът на отбраната адмирал Емил Евтимов. Няма информация за темата на обсъжданията, срещата е закрита за журналисти. Очаква се подробности да бъдат обявени по-късно днес. Федералната служба за сигурност на Русия съобщи, че е предотвратила атентат срещу ръководителя на така наречената Република Крим Сергей Аксьонов, задържан е 35-годишен руски гражданин. Предава от Москва кореспондентът ни Ангел Григоров. Федералната служба за сигурност разпространи видеозапис на задържането на предполагаемия атентатор в момента на получаване на взривното устройство. Устройството е било скрито в тайник. По време на последвалия разпит задържаният е признал, че е бил завербуван от украинските спецслужби и е преминал обучение по диверсионно-разузнавателна дейност на територията на Украина. Бил е инструктиран да отиде в град Симферопол, където си е намерил работа. Задачата му е била да минира автомобил и да го паркира на пътя, по който се движи кортежът на Сергей Аксьонов. Ще припомня, че на 3 май Федералната служба за сигурност съобщи, че е задържала 7 души, които планирали атентат срещу Аксьонов и диверсии срещу транспортната инфраструктура на полуострова. За новините от Москва, Ангел Григоров. Междувременно обстановката по фронтовете в Украина остава усложнена. От Киев съобщават за руско настъпление по няколко направления в Донбас. В
Хага днес се открива Международно бюро за разследване във връзка с руската инвазия в Украина. Първият етап към евентуално създаване на специален трибунал, който да търси отговорност на висши руски ръководители заради войната. За новините, Георги Петровски. Европейският съюз обмисля да позволи на руска банка, която в момента е под санкции, да създаде дъщерно дружество, което може да се свърже отново с глобалната финансова мрежа, съобщава британският вестник Financial Times. От Лондон предава кореспондентът ни Веселин Пълнов. Изданието цитира експерти, запознати с ситуацията, които казват, че Европейския съюз се надява, че подобно предложение ще позволи на крехката сделка за черноморското зърно да продължи. Това се случва след като Русия повтори намерението си да остави сделката да изтече по-късно този месец, като пратеникът в ООН Геннадий Гатилов заяви, че няма основание Москва да се съгласи да запази статуквото и да продължи сделката за зърно след 18 юли. От украинското външно министерство вече разкритикуваха планът, който е с посредничеството на ООН, да се предложи на руската банка вратичка за заобикаляне на санкциите. Sky News цитира Олга Трофимцева, че макар и да става дума за знаковата зърнена сделка, да се правят отстъпки на изнудвач означава той да бъде окуражаван да продължава с изнудването. От Лондон, Веселин Пълнов. И още теми от чужбина. Новите депутати в Гърция положиха клетва. В парламента влизат 8 партии. Очаква се да бъде одобрена кандидатурата за председател на парламента на професора по право Коста Стасулас, предложен от управляващата Нова демокрация. Премиерът Кириакос Мицотаки ще внесе през следващите дни за гласуване вот на доверие на новото правителство. Американският президент Джо Байден е поздравил в телефонен разговор Мицотакис за победата на изборите, като е подчертал значението на двустранните отношения в областта на отбраната, търговията и туризма, съобщават от кабинета на гръцкия премиер. Отношенията между Атина и Вашингтон са на изключително високо ниво, както и ролята на Гърция за сигурността в региона, заяви Мицотакис.